интервю за Бургас футбол и за Фейсбук. Като капитан на отбора. Днес Бургас футбол победи с колко? С 10 на 1. 10 на 1. Коментара ви за матча какъв е? Ами, реално погледнато, отбора срещу който играхме не беше толкова слаб, колкото изглежда според резултата, но смятам, че играта много се получи. Значи, вярно, днеска дойдоха момчета, Момчил, Данчо, Гостоянов е тук. Аз дойдох в Световски спира дойдох. Значи някой е бил на матча, на други не. Играта се повлия наистина, когато Данчо е така и Момчил. Нямахме вратар днеска, обаче аз се убедих, че... Отдавна не сте имал медийни изяви, защо така? Ами, може би, защото съм на лагер в Болярово 2 месеца. Ако си коректен, може да кажеш, защо бихте вчера? Значи, да, искам специално да благодаря вчера. Днеска, защото бихте толкова много. Стой днеска. Искам вчера да кажа, това е специално за Янчето. Искам да кажа, че благодарение на Георги Емилов, известен като малкия картоф, достигнахме една много ценна и важна победа с 3 на 2 срещу небезизвестния отбор на Пикадилен. Утре играем с Била, други ден с Метро. Значи, калфанта на промоция няма да излъча. Евентуално чакаме Шпората и Барабичи. Това не е матча на турнира. Срещу тях ли мечтаете да играете финал? Не, евентуално да. Защо? Защото искаме време срещу Верига Супермаркет и Болеро. Практикер. Какви са шансовете на Бургас футбол за шампион? Много голям, шампионска лига. Шампионска лига да играе. Докато гледам така окомплектован отбор, смятам, че е време тази година да спечелим този турнир, да се надявам. Време е тази година да оставим последни. Ако момчетата са сериозни, смятам, че тигрите, лъвовите, цялата джунгла трябва да ги надборим. Големи за малки. Днеска бихме тигрите. След матча с тигрите организирахте банкет. Не, това беше леко така, жихме да пим по един студен чай, обаче понеже нямаше, пихме по едно дерби. Ама той е нашия президент ни Нашия менеджер донес едни бутилки, те са нещо развалени, ние ги изпихме да не ги изпи някой друг. И ни осигури контрола с Палермо, на Сицилия. Какво ще пожелаете на феновете в Фейсбук? Да подкрепят нашия отбор и повече фенки да идват, защото само пияни медиароднишки хора идват тук. Няма да дойде някой човек, Лазур, нещо, Последно няколко думи за новите попълнения в отбора. Кои са новите попълнения? Аз казах, оставя една свирка му направи вече. Толкова го хвалих. Аз му казвам съдията на задния матч. На задния? На предния матч. Съдята предния матч показа жълт картон, не разбрахме на кой. Обажда се Димо Момиров от моята голяма телевизионна сватба. Искат да му направят сватба. Искал с дъщерята ли? Искал сватба с Пепа, обаче те още са забранени браковете. Значи, искам аз да кажа, че за финала сме поканили Теодора, тя живее там. Махлата е, че дойде пее. Аз искам да кажа само нещо. Да познаваме с нея и тя ще дойде да пей. Събери ги отборите в един ден, да играем тук с тях и ни освободи за финала. Иначе няма смисъл. Аз не мога всеки ден в 5 да се отделям от близко време. Не, може и още сега да напишем класирането как е. Според вас това видео ще бъде ли коментирано много във Фейсбук? Не. Според мен това видео ще бъде коментирано от над 20 пияни. Те картачи. Ама те ги няма другите момчета от отбора. Според мен им раздайте миньорските капки, защото не се вижда нищо. Мисля да приключвам. Утре сутринта в 7 спорт. Нека да уважим нашите приятели от отбора, които ги няма. Помахайте за довиждане на феновете. Морген. Битен так. Искам да помахам на съдията, който е... 3-2 за Калвача! Не за Калвача ми задуди. Искам да махна на съдията, който едно време беше трудно с Черноморец по физкултура. И ми прави сиш.